хубави пожелания за старт, защото ние така взаимно сме си ги отправили една към друга. Пожелахме си взаимно добър общата старт на този проект, но се радвам, че вие сте тук. Някакси така се чувствам лично подкрепена. А пък това в нашата професия, знаете, че е много важно. Да усещаш, че те подкрепят, не само ти, че подкрепяш. Може би очаквате някакви специални речи. Да. Може, което казваше, може и да го импровизираме сега. Това е очакваме по една терапия. Защото всички имаме нужда от терапия. Другото, аз си питах дали да не направим една промоция за тук дошлите. Да, нали, една групова терапия, може би. Така, нещо, което може да направим заедно, но тук, това пространство в един момент, така че да. Може и да се случат неща. За това ви казвам, за да бъдете винаги да се чувствате приети, да се чувствате като ваше пространство, защото наистина ми се иска да бъде оживяно с много позитивизъм и подкрепа. Не случайно сме в толкова тесен кръг. Искахме да са най-своите хора тук. Така че сте най-своите хора. Тук вече беше един момент, в който да се почувствате специално. Така, да ги емоционално натоварваме. Да. Чак толкова, но да, така е. И сигурно има много неща, които можем да кажем за толкова вече години опит. Но не ми се иска да натоварваме чак толкова много думи, защото не случайно емоцията е тази, която ви е довела вас тук при нас. И ни се иска да изпием по една чаша вино с наслада. По този повод да го напълним с емоция, добра емоция, пространството. Защото едно пространство е просто стени, докато не влязат хората, които да го обогатят и да го направят каквото ще е. Надяваме се да имаме много труд, който ще донесе щастие на други хора. И всъщност, не знам какво друго да кажа. Аз имам нещо, което ми върви в главата. Аз категорично не исках и не съм се настроила да говоря и да казвам какво си да е. Защото исках точно това, което каза Женя, да се усети това пространство от вас. Понякога няма нужда от това ние да ви казваме какво сме искали да направим, а то се усеща, то се чувства. Искахме вие да го усетите, да си бъде вашето преживяване, да ви остави малко да отлежите след това. И за мен е много голямо удоволствие, че това се случва, че Женя се съгласи да бъдем заедно. Имах така, дълги години имах потребност от нея, но това е било времето, в което е трябвало да се случи това, което се случи. Специално да ти благодаря за тези години упорство и за това, че това е факт сега. Не съм упорствала толкова, Джак. Ама не, аз веднъж ти го казах, че човек не би ме изправил толкова дълго време да кажа да. И в един момент, в който аз вече бях решила, че това ще бъде новото пространство, което искам да обитавам, и тя вече се съгласи да го сподели с мен, и аз си казах, друго вече не би трябва. Имам си вече усещането за пълнота.